е мястото, където историята среща съвременният лукс. Тук традицията е вплетена в модерният комфорт, създавайки уникално пространство за вашето бягство. Тя е вдъхновена от миналото, но създадена за днешния ден. Всеки детайл е избран с внимание, за да съчетае топлината на рустикалния стил и изисканият лукс. Пишна зеленина, естествени материали, оригинални картини, всичко това ще намерите тук. Вила Кук предлага отделен басейн, шезлонзите и закритата за релакс зона ви дават избор между сянка и слънце. Вила Кук е самостоятелна луксозна вила. Ще намерите 4 спални за 10 гости, 3 отделни бани, градински мебели и барбекю, уникален изглед към морето, съчетание на класа и красота във всяко едно място и детайли.